Фирма Образователни технологии представя авторски продукт за ограмотяване на ученици в първи клас, които учат в България, и за българчета в тази възраст, които живеят в чужбина. Продуктът е разработен в образователния портал на образователни технологии за дистанционно обучение. Това е онлайн продукт, който позволява да се използва в реална учебна среда в класна стая като методически инструмент за преподаване на знания, да се ползва самостоятелно от ученика, асинхронно, в удобно за него време и място чрез интернет или да се провежда синхронно урок с учител онлайн. Тази система е съобразена с особеностите на процесът учене от физиологична гледна точка на възприемане и обработка на информацията. Процесът учене преминава през три етапа – възприемане на информация, обработка на информацията, предаване на информацията, т.е. използване на информацията като знание и умение да се прилага. Как запомнят децата? Доказано е, че различните източници на информация отлагат различно количество информация в дълготрайната памет. Пирамидата на натрупване на информация в дълготрайната памет показва следните резултати. Ако учениците слушат само лекция, в деня на получаване на информацията те запомнят само 5% от нея. При водене на допълнителни записки, докато преподавателят говори, те ще запомнят 10%. Когато учат на глас, за да възпроизведат урока в училище, те ще възпроизвеждат информацията пълноценно, само ако часът в училище е близо до деня на учене. Дълготрайната памет остават само 25% от информацията при учене на глас. Почти 50% от информацията може да бъде запомнена в дълготрайната памет още в деня на преподаване, ако информацията е представена визуално, чрез схеми, таблици, картини, цветове и още повече, ако има анимация, посредством процес в движение и звук. 75% от информацията се запомни при чест преговор, а 95% ако децата я разказват на друг. Различните деца учат по различен начин. Независимо какъв тип е детето, всички деца и възрастни възприемат дълготрайно информацията над 20%, ако я слушат, и почти 80%, ако я гледат като образ. Над 90% от информацията се запомня, ако се упражнява веднага след представянето й. Образът, визуализирането на информацията, може да се представи чрез схеми, логическа връзка, таблици, картини или като мултимедия с анимация и звук. Темите в курса за ограмотяване в първи клас са съобразени с учебното съдържание. Започва се с предбуквен етап. Буквен период, който обхваща изучаването на буквите, и след буквен период, в който се въвеждат първите правила по граматика и се поставят основите на ограмотяването. Ето темите. С цел усвояването на учебното съдържание и постигане на висока усвояемост и прилагане на знанията в продукта за ограмотяване по български език в начален курс, използваме метода на тройно наслагване на информацията, като си има предвид обяснената по-горе система за натрупване на информация. Това става в следния ред. Първо, преподаване на новите знания чрез образ и звук. Флашфилм или презентация за уроците, за които е подходящо. Това е визуално възприемане на информацията. Второ, представяне на урока чрез работна схема, разработена от преподавателя по съответната дисциплина, под формата на схеми, таблици или обобщени заключения, представени в логически връзки. След представяне на понятията и процесите в даден урок, следва затвърдяване на съдържанието. Това става в часа по самоподготовка, като учениците работят с работен лист. Това е модел за упражняване на приетата информация. Вижте всеки етап по-отделно от тройното натрупване на информация в курса за ограмотяване в първи клас. Вижте урока «Звукосъстав на думата». Здравейте, мили деца! Вече знаете, че животните общуват помежду си чрез звуците, които издават. Но ние не ги разбираме, защото не говорят. Хората изговарят звукове, които се подреждат и образуват думи. Ще запомним, че думите се делят на срички и се състоят от звукове. А, мамо, оса! Да изговорим думата оса на части. О-са! Състои се от две срички. Първа сричка – О, втора сричка – Са. В първата сричка има един звук – О.
Във втората сричка звуковете са два. Звукът С и звукът А. Те образуват сричката СА. Знаете, че звуковете се изговарят и се чуват. Те се записват с помощта на букви. Изговаря се звукът О, пише се буквата О. Вие още не познавате всички букви, затова ще отбелязваме всеки звук вместо с буква с квадратче. Ето така. Първият звук в думата ОСА е О. Ще отбележим звука с едно квадратче. Втори е звукът С. Поставяме квадратче за звука С. Кой е третият звук? А. Отбелязваме го с квадратче. Направихме звуков модел на думата ОСА. Думата ОСА се състои от две срички. Съдържа три звука. О, С, А. В модела на думата отбелязахме трите звука с три квадратчета. Между кои звукове се намира звукът С? Между О и А. Звуковете в думата са подредени в определен ред. Всеки звук има свое място. Защо трябва да знаете това? Ако се научите сега да правите вярно звукови модели с помощта на квадратчета, когато изучите всички букви, ще можете да пишете думите правилно. Няма да заменяте и няма да пропускате букви. Това е първият източник на информация, озвучен видеоанимиран урок. Вижте вторият източник на информация. Тук преподавателят още веднъж затвърдява наученото. Като и видеото и тази схема на образуване на звукове може да се види няколко пъти от дома от детето заедно с родителите. Мигащите лампички припомнят показаното правило във видеоурока. Накрая идва третият източник за наслагване на информация. Това е работният урок. Тук учениците могат да направят своето упражнение, за да затвърдят наученото. Вижте урок от следбуквения период при изучаване на правилата за правилно писане и говорене. Да видим правилата за писане на И кратко О и Р малък О в думите. Здравейте, мили деца! Искате ли днес да съчиним приказка с двама герои – Щъркел и Жаба? Да напишем названията на тези животни. Щъркел, Жаба. А сега да им дадем имена. Предлагам ви Йосиф и Йорданка. Йо. С И кратко О или с Р малък О ще ги напишем. Да си припомним правилата. И кратко О се пише в началото на думата и след гласен. Р малък О се пише само след съгласен. Не е трудно, нали? Трябва само да познаваме гласните и съгласните. А ето и помощното правило. Р малък О не се пише в началото на думата. В българския език няма дума, която започва с Р малък О. Затова в българската азбука няма главна буква Р малък. Ще напишем Йосиф и Йорданка с И кратко О. Не сте забравили, че имената се пишат с главна буква, нали? Щъркелът Йосиф, жабата Йорданка. Да започваме нашата приказка. Щъркелът Йосиф се обади на жабата Йорданка. Съобщи ѝ, че започва работа като сервитьор. Как да напишем думата сервитьор? С И кратко О или с Р малък О? Т е буква на съгласен звук. След съгласен пишем Р малък О. Сервитьор в ресторант Синьо Блато. Синьо. Н е буква на съгласен звук. След Н ще напишем Р малък О. Йосиф покани Йорданка на обяд. Обеща, че ще й сервира ордьовър. Деца,
Знаете ли какво означава думата ордьовър? Тя е важна дума. Дошла е чак от Франция. Означава предястие. Сервира се преди основното ястие. А как ли се пише? Си кратко О или с Р малък О? Да помислим. Буквата Д е буква на съгласен звук. Следователно, след нея трябва да напишем Р малък О. Ордьовър от комари с майонеза. Майонеза. А е буква на гласен звук. А след гласен пишем и кратко О. Йорданка се зарадва. Облече новото си тъмно-синьо костюмче. Тъмно-синьо. Синьо, тъмно-синьо. На е съгласен. Пишем Р малък О. Направи си маникюр. Отиде на фризьор. Фризьор. З е буква на съгласен звук. След съгласен пишем Р малък О. Но жабата Йорданка... Не сте забравили, нали? В началото на думата пишем и кратко О. Но жабата Йорданка не знаеше, че в менюто има и жабешки бутчета. Какво ли ще стане по-нататък? Опитайте се да разкажете сами. Измислете заглавие на приказката. Можете да нарисувате и илюстрация. До нови срещи, мили деца! Да видим вторият източник – работният урок в схеми. И накрая да отворим работният урок. Тук имаме вече натрупани знания и може учениците да се упражнят и с тест, с което да се направи проверка на усвоените правила. Да видим теста. Предимствата на продукта се изразяват в научност, атрактивност, достъпност, при възприемането на информацията в резултат на нагледност, анимация на слагване на информацията под различна форма. Не на последно място е предимството този продукт да се ползва онлайн чрез интернет, по всяко удобно за потребителя време и от всички точки в света, където има интернет. На всички малки ученици желаем успех и дръзновение!